Отново сме в голямата базилика на старопрестолният български град Плиска. Първата столица на първото българско царство, тук, на тази земя, на юг от Дунава. Преди това, разбира се, е имало други държави, носещи името България. Имало е щафета от цивилизационни усилия, които този народ е полагал по целия гигантски кръг, почващ от тук, от времето на първата световна цивилизация, придвижващ се към Месопотамия, Египет, после към далечните предели на Таримската котловина. И пак обратно тук, в своята историческа прародина. В цялата тази епопея има нещо, което може да бъде установено с голяма прецизност и което говори, че щафетата не е само измислица на нашия патриотичен ум, че става дума за истински цивилизационен процес, в който най-важното, и то като абстрактно откритие, е запазено и предавано на три поредни велики цивилизации. Става дума за стандартите за разстояние, които са запечатани в злато, златото на първата световна цивилизация. Това злато, което беше открито във Варненския некропол през 1972 година и което е датирано към средата на 5-то хилядолетие преди новата ера. Най-старото златно съкровище на света, най-старото обработено злато. Но когато говорим за обработка, ние като че ли забравяме, че преди майсторството на ръцете има човешки гений, съсредоточен в мозъка, способността да мисли и да дава задачи на майсторските ръце. Обработката на варненското злато не е само въпрос на механично изковаване или оформяне на съответните златни предмети. Пропорциите, които са вложени там и размерите, които откриваме, влизат в една невероятно красива система от размери и пропорции. Тази система дава един размер за разстояние, който е мяра. Мярата на златната плоча от Варненския некропол, на голямата златна плоча, тя е нещо завършено и нещо забележително. Лунната мяра се появява в системен вид в градежа на голямата базилика в Плиска. Що се отнася до градежа на тронната палата и двореца, те са изцяло подчинени на земната мяра, т.е. една милионна част от земният екваториален диаметър, който знаете, че е 12 756 км. Една милионна част са 12 метра и 75 и 6 сантиметра. Забелязваме, че докато градежите, свързани с светската власт, са изградени съобразно земната мяра, то лунната мяра, небесната мяра се появява в градежите, свързани с духовното развитие, с духовната същност на българите и съответно с духовното водачество. Същата закономерност забелязваме тук. Лунната мяра, както ви споменах, както я дешифрирахме на базата на дължината на златната плоча от Варна.
която е от средата на 5-хилядолетие и само по себе си е чудо как нашите древни българи са останали верни на тази метрологична традиция, на тази традиция на следване на древната мяра. Но, когато става дума за градежа на тронната палата в Велики Преслав и на цялостният дворцов комплекс, забелязваме точно придържане към мярата, свързана с земният екваториален диаметър, респективно половината, която е радиус. Ширината на тронната палата в Велики Преслав е точно два пъти земната мяра. 25 метра и 51,5 сантиметра. Измерена много прецизно. Можете си представите, че целият дворцов комплекс в дълбочина, започвайки с тази мяра, която е равна на два пъти по една милионна част от земният екваториален диаметър. Целият този комплекс е подчинен на същата тази логика и се получава една удивителна аналогия, по-точно съответствие. Дължината в дълбочина на този комплекс е точно 75 метра, колкото е и дължината на двореца в Плиска. Построеният от Омуртаг, може би Крум и Омуртаг. Някои смятат, че даже Тервел има принос за това строителство като първооснователна на тази строителна традиция. Е 75 метра точно. Също толкова е измерението на дворцовия комплекс, започващо от ъгъла при онази колона, която виждате в дълбочина до края на гората. И така, виждаме нещо забележително. Древните българи не просто са познавали тези мери, те системно са ги прилагали и човек естествено остава да се чуди как са могли да знаят с такава точност неща, които само съвременната наука в нейното космично виждане е могла да изясни с такава прецизност. Това е съвсем отделен въпрос и ние имаме някои сензационни отговори, които могат да хвърлят светлина върху генезиса на това загадъчно древно знание, тайното знание на древните българи. Тази феноменална златна плоча, за която казах, че представлява еталон, мяра за дължина, сакрална при това, се нанася точно три пъти в диаметъра на феноменалната златна купа. Тя е керамично златна, но всъщност златото е втъкано в тази керамика с един невероятен дизайн, който представлява така наречения динамичен квадрат. В една от първите ми книги, заедно с Христо Михайлов, моят съавтор, сме изследвали този дизайн и имам доказателство, че въз основа на него може да се построи елегантно геометрично доказателство на Питагоровата теорема 4000 години преди да е роден Питагор. Това, което има като доказателство на Питагоровата теорема в ведическата математика в Индия, всъщност се базира на този подход, но е реализирано
3000 години след Варненското съкровище, след Варненския некропол, след цивилизацията, която според мен е цивилизацията майка на индоевропейската култура оттам нататък. Когато с Симеон Пешов правим изследване на метриката и пропорциите на сакралните градежи в Плиска и Велики Преслав, се оказва, че тази космична мяра, дължината на плочата от Варна, както и ширината и тук, и тази мяра, която е еквивалентна на прототипа на царския лакът, 2000 години преди той да бъде използван в Египет, тези мерни единици имат широко приложение в структурирането на свещените градежи на древните българи. В двете техни столици на първото българско царство отвъд река Дунав, на юг от река Дунав. Плиска и Велики Преслав пазят метриката на тази купа, която е, както казах, с диаметър 52 см и 3 мм. И пазят метриката на тази златна плоча, която е равна на 17 см и 3 и е малко още. Казва се, че космичните еквиваленти на тези мерни единици по някакъв необясним, но изключително смислен начин са влезли в употребата на три велики цивилизации, в три различни епохи от развитието на човечеството, до които ние, древните българи и техните сегашни наследници, имаме не само досег, имаме код за разшифроването им и той е вложен в кодовете на нашето цивилизационно присъствие. Виждаме тук множество сакрални предмети, един от които, подобен на фигурата на момиченце в роба и с плитки, според нас представлява един от първите навигационни инструменти. Ние можем да покажем как с негова помощ може да се организира плаване отвъд хоризонта и да се ориентира човек, който е тръгнал отвъд хоризонта, с помощта на тези ъгли, които се моделират от отверстията в този костен уред, който може да се носи на предмишницата на ръката. Това прилича на нос на кораб и това не е случайно. Подобни кораби са нарисувани върху скалните рисунки на другия край на Кавказ, на територията на днешен Азербайджан, т.е. на западния бряг на Каспийско море, което на времето, много-много отдавна, преди хиляди години, е било свързано с Черно море по долината на река Манич. Така полученият воден басейн е изключително интересен и с това, че се е захранвал само от сладководни източници. Черно море е било най-голямото сладководно езеро на света по това време. И си представете колко е логично, когато човек тръгва на плаване отвъд хоризонта, да е решил най-важния въпрос. Това не е храната. Човек 40 дни може да гладува.
Човек може да се запаси и на кораба може да вземе припаси за дълго време. Водата е главният проблем. Сладководната, питейната вода. Ако този въпрос не е решен, плаването просто не може да се състои. Човек не може да пие солена вода, полудява и умира. Но си представете първото на света плаване отвъд хоризонта, осъществено в сладководното езеро, каквото е било Черно море. Ами човек може да гребне през борда и да пие и няма проблем с най-важният ресурс за поддържане на живота му. Три дължини на тази златна плоча правят диаметъра на керамично-златната купа, която е любимият предмет на археолога, занимал се пръв с това велико откритие. Иван Иванов, вечна му памет, е човека, на който дължим разкопките на Варненският некропол. Моят лично любим предмет е именно тази златна плоча, която по един много странен начин побира във формата си не само форматите на множество други артефакти от тук присъстващите, но се съчетава ето дори с въпросният навигационен уред. Дължината на тази плоча е много характерна и има космичен еквивалент. Тази дължина, говоря за средната и стойност, знаете, че във физиката трябва да проведеш десетина измервания и осреднената им стойност да бъде представена като така окончателна. Има минимална дължина, има и средна дължина на тази плоча и удивителното е, че средната дължина, измерена с електронни прибори, е 17 см и 381, т.е. 381 хилядни след десетичната запетая. 17 см, 381. Удивително, това е точно една десетомилионна част от лунният екваториален радиус. Случайно съвпадение ли е това? Човек би казал колко е лесно едно такова характерно съвпадение да бъде открито сред 3000 златни предмета. Удивителното обаче е, че тази средна дължина се вписва в структурирането на керамично-златната плоча, чийто диаметър всъщност е прототипът на мярата, наречена един царски лакът, която е въплатена в строителството на Великата пирамида и е сакралната мяра на Древен Египет, родена тук, на 1500 км от пирамидите. Тук 2000 години преди тяхната официална възраст. Извлечена, получена логически и геометрично от тази феноменална златна плоча.
нейната ширина на точно отбелязаното тук място, между другото белега е открит със самото изнамиране, със самото откриване на златната плоча, т.е. не е направен по-късно. Трасира ширина, която е в невероятна пропорция с средната дължина на плочата. Забележете! Средната дължина се отнася към ширината на плочата като една константа, която е удивително красива. Пи по третата степен на златното сечение, делено на 10. 1,3308 е числовата стойност на тази пропорция, но нейният смисъл като синергия на числото пи и на числото на златното сечение е удивителен. Оказва се, че това не е случайно, че минималната дължина на плочата, отнесена към същата ширина, е точно равна на така наречената пластична константа. 1,32417179954 и така нататък. Константа, която е формулирана към средата на 20 век, но иначе може да бъде свързана с вариациите на тема златно сечение по един много красив начин. Казва се, че златното сечение доминира формата на тази златна плоча по един изключително нетривиален начин. Освен всичко друго, можем с категоричност да твърдим и аз се радвам, че тази наша хипотеза почна да намира широка подкрепа сред водещи учени и астрофизици и математици. Тук тази златна плоча е първото в света въплъщение на преднамерено, търсено златно сечение. Употребата на принципа на златното сечение е илюстриран от тази плоча и всички вие можете да го проследите. Диагоналът на плочата спрямо късата страна на плочата е точно златно сечение. Първата употреба на принципа на златното сечение в историята на човешката мисъл. Поне доколкото съвременната наука знае това. Загадките на тази златна плоча продължават, но най-ценното е, че тя е запазила не само блясъка на златото. Знаете, че и златото, и другите елементи на Земята са дошли от далечни загинали звезди. То продължава да свети с звезден блясък, но интелектуалният блясък на знанията, вложени в него, продължава да ни респектират в много по-голяма степен. И така, тази златна плоча представлява еталон, мяра, която има космичен еквивалент. Както вече ви казах, то отговаря на 1/10 000 000 част от лунният екваториален радиус. И когато след време видим как тази мяра се нанася в измеренията и в пропорциите на голямата базилика от Плиска, когато видим как тя се вплита в форматирането на владетелската църква от Велики Преслав, ще разберем, че тук има една продължаваща научна магия, която заслужава да бъде погледната с респект и изследвана с цялата мощ на съвременната ни логическа наука.